Световно известният рок-певец Дуги Уайт, който пя за пловдивчани в новогодишната нощ на площада, за пореден път сложи за своя профилна снимка във Фейсбук снимка на Краси Панайотов, наш колега, дългогодишен ефирен оператор в ПоТиви. Към снимката Дуги Уайт пише: «Открадната с любов от най-добрия фотограф в България – Краси Панайотов». Краси приема признанието с усмивка. Фактите обаче сочат, че и друг световно известен певец е ползвал кадри на колегата ни за откриващи във Фейсбук профила си – Йорн Ланде, с което вече имаме натрупване на доказателства, че когато е пред сцената с фотоапарат в ръце, Краси знае какво прави. И именитите рок-звезди разбират това.